България е многократен световен шампион по смъртност от сърдечно-съдови болести. 7 от 10 българи загиват от сърдечно-съдови болести. Има решение. Не е генетично. До хранителните навици и начинът на живот е. Сърдечно-съдовите заболявания са широк термин, обхващащ лоши състояния на сърцето и кръвоносните съдове, като хипертония, атеросклероза, сърдечен удар, мозъчен удар и други, които са водеща причина за смърт в България и света, често причинени от рискови фактори като тютюнопушене, лошо хранене, липса на движение, употреба на алкохол и високи нива на холестерол и кръвно налягане, но могат да бъдат предотвратени чрез здравословен начин на живот и редовни прегледи. Какво да правим? Да ядем повече растителна храна, бобови, зърнени култури, плодове, зеленчуци, малко ядки. Всеки ден да се движим достатъчно дълго време пеш, да използваме малко и само нерафинирани ненаситени мазнини, като слънчогледов шарлан или зехтин, но само за студени ястия, салати, студени предястия и стинали супи, защото при затопляне се получават трансмазнини, които са по-вредни дори от наситените мазнини и запушват артериите, снабдяващи всички наши органи – сърце, мозък, черен дроб, бъбреци, бели дробове, черва, стави, с кръв и следователно хранителни вещества. Какво да не правим? Да не пушим, да не пием алкохол или други вредни напитки, като газираните или енергийните, да не ядем захар, яйчени жълтици, месо, най-вече черен дроб, скариди, свинско, пиле, телешко, млечни продукти, най-вече топено сирене, кашкавал, масло, нито никаква мазнина минала през термична обработка, пържене, печене, варене в супа, които повишават така нататък, лош холестерол. Да не се застояваме дълго обездвижени, да не използваме микровълнова печка, нито пластмасови прибори за хранене или пиене, да избягваме скарите. При печене на скара, мазнината от месото пада върху въглените и се превръща в нитрозамини или полициклични въглеводороди, които са канцерогенни и за сравнение се съдържат предимно в тютюневия дим. Изпаренията попиват в месото при обръщане и от двете страни. Всичко е до хранителните навици и начинът на живот. Не е генетично. Хранителни добавки от аптеката не помагат, а операциите са рискови, временно потискат проблема, но никога не го решават. Тези три факта намаляват над 90% риска от сърдечно-съдови заболявания. Първа, нивото на общия холестерол в кръвта трябва да бъде 3,8 ЛДЛ, лош холестерол под 1,9. Триглицеридите трябва да бъдат под 1,15.